Здравейте видеото, здравейте всички гледате, аз съм Арзейдет и днес отново ще играем екип ПВП, т.е. от ПВП, точки ПВП в българските сервери може да се играе. Сега, я съм кит по Тим, мъчен Тим. Така, сега, дадем един лек, скачаме момиченцето. Айде бе, добре взех лега, тук има хилядчета, добре, хубаво, някакви стрелички, ако стрелям, колко стрели имам, добре. Опитвам се да говоря възможно колкото мога по-високо, защото знаете, защото се чувам както трябва и се получава видеото. Приятел, елатка. Ой, тос. Ей, много да ми бие. Много че ми бие, той е хакер. Хакер е! О, каре. Окей. Още 3 секунди да би навишенка. Така лек. Айде бе, печава. Зенитус. Демич. Ти приятелю. Демич. Окей, така. Момичетница. Интро, настоятелство за право. Ева така, айде. Слушай, каска. Чакайте да си лек. Айде, приятел. Така, бой. Убиха. Жалко. Така, добре. Така, виждате, имам 6 убийства и 4 умирания. Хубаво, чисти 5. Имам скипуро, който е доста добър кит. Само да поправя, като не харесва много. Така. След малко може да направя кратка пауза. Така, скачваме. Ой. Айде, убихме вече. Вече съм с 1 кил плюс. Аре, 3. Секунд 3. Ето. Дебрижър. Меч. Раптел. Те се телепортват. Стига сте се телепортвали да почува. Комбо. Без комбо. Правим комбо. Мира. Айде, приятел, умри. Вземам лек. Окей. Ой, до смърт. Ой. Ендър перелите ще ми хвърля само това. Нужба. Например, сега трябва да имам лек. И този приятел също ядеше лек. Айде. Приятел, каската. Вече не може това да сме офисия. Това ще айде, бе! Аз го бих. Не. Ще правя комбо с киларата. What? То снимам. То вече снимам, да знаете. Снимах като си. What? Омага. Чакайте.
Брата отсутствуема. Виж кака става, дали хакин. Нещо точно знам. Окей, някакъв печат, кой да, тънки. Да, ето Pyrox. Ето Pro 4. Качваме. Както вижте тук, защото не правим на доста повече лаура, който доста ме дразни. В предишните клипове качеството не беше хубаво, така че се опитвам в тези клипове т.е. тук качеството да бъде хубаво, защото много тук. Обаче те ще изплътват много от взехме панталони, които малко не са нужни. Над 3. 6 такива левчета. Не видя. Ехе! Пусках се върти. Хаках. Добре, да изключи хак. Защото скрин кабине и разбира се, ще ме убие. Ще ме убият яйца. За да бягам. Бягам, така. Аре, приятел! Айде, падам от света. Повлекох ли тебе, жалкар? За пак. Ох, но сега си падам век. Лешниката. Добре умрахме. Нищо. Както вижте има някакъв. Леки глупости. Аре, приятел, бягай от табулката. Добре. Взехме си един доста хубав кит. Касаем си в кит. Гледаме топата. Тоест, лего. Сега скачаме за последно и това ще бъде. Както вижте вече съм 7 кила и 5. Да. Сега скачаме за последно. Его. Къде е лек? Айде, приятел, нямаш къща. Така вижте малето. Чао, вече има хакери. Аре, 3. Окей. Знаете, първият път скачихме тук. О, айде, Texture Pack, значи. В по-помилия клип, там където е там,